записваме. Да. Ти си пусни така да си записва и аз ще си говоря някакви глупости, защото нали в началото ни трябва ни такива налепи неща да се случват. Аз съм Еди Спала и това е моят свят. Тия морички, какво да ви обясня? Живота ми е шоу 24/7, разбирате ли? Елица, снимам. Имаме проблем. Само 37% от зрителите ни са се абонирали за канала Еди Спала. Отивайте в YouTube и се абонирайте веднага. Ударете към банката и дайте по един лайк. Хайде тръгвай, няма време. Къде си, ма? Брилите бощи. Звънах на Еличка и казах, виж какво е, Еличка. Не издържам. Просто трябва да отидем в Гърция, за да си починем малко и да не кажем на никой, да случва в последния момент, нито да има резервиран хотел, нито нищо. Просто да заминем и да го направим. И така и направихме. Леле, Елица, сега как да стигнем? Поемете на североизток. Натам. Къде отиваме първо? Тасос. Най-обичам приятелите ми, които ми звънят и ми казват: Ели, хайде утре заминаваме. Ели, къде си? Еми да, трябва да минем през Кавала и от Кавала трябва да отидем на Кирамоти. Тасос. Ама малко има път, 5 часа. And then the horse went to the river. Дай му! Искам да ми говори тази. Да. Дай му! Коя Криси? Крисито, дава тя Крисито ми говори. Криси? Крисито Ангилера. Да знаете, че в Waze може да си кажеш кой да ти говори. Ние избрахме Кристина Ангилера да ни говори и тя малко се базика и понякога така се базика, че изпускаме завоя. Поемете на североизток. Нали, значи нямаме хотел, нямаме нищо. Да успеем да наберем, защото сме малко час пик. Смайл! Усмивка! Смайл! Усмивка! Аз си мислих сега да резервираме нещо, ама когато резервираш е по-скъпо. Според мен, ако отидем там някъде по средата на нищото, ако си намерим някакви места, ще може да намерим някакви ефтини за спане. Аз винаги решавам нещата в последния момент и това е най-якото нещо, защото по този начин сам контролираш живота си. Свобода се нарича. Слушай, разказах ли ти за Поли? Какво се случва с Поли? Поли ме блокирала от Инстаграм. Махнала ме. Мисля, тя първоначално ми прати една снимка в High Life и излезнала някакво мемори от примерно супер много време. Там изглеждам пократително зле. Свиня, бидон. И тя ми праща тази снимка, едва ли не сено такова чисто подигравателно. И аз си казах, леле, приличам на бизон. Но почнах да се подигравам със себе си. И тя явно не ѝ хареса, явно същия ден отишла в профил ми и ме таковала. Да, махнала ме. Чак и марката отпоследвала. Не, в смисъл следвате тебе, следва Теодора, следва всичките ми приятели, само мене ме последва детската градина. Като цяло отношенията ни с Поли малко след края на първи сезон се така промениха малко, станаха малко по-студени. Общуваме си, разбира се, уважаваме се, но има дадени моменти, в които и аз се чуда тя какво прави. Примерно отварям си в Инстаграм нещо да проверя и установявам, че тя ме е махнала от Инстаграм. Блокирала ме, не, премахнала ме от последователи. Нещо такова. Много тъпо. И не знам по какъв начин да го тълкувам, затова трябваше да извънна и да си поговорим. Но тя ще ми дигне ли? Не знам, предстои да разберем. Не знам, имам чувство, че сега през живота ми минават някакви супер различните емоции. Как ми вика, днеска, като правихме месото, вика, имам чувство, че не си щастлив. Когато Едис има някакъв проблем, той не иска да го реши, по-скоро иска да избяга от него и затова заминаваме за Тасос. Щастлив съм, обаче имам своите моменти, в които просто имам нужда постоянно да има някаква динамика, да има някакъв екшън. Примерно сега ми е скучно, заминавам в Дубай. Сега ми е скучно, премествам се в Шанхай. Така искам да е, защото знаете ли кое е най-важното? Един момент, който, може би последния момент преди да умра. Мале, колко дълбоко влизаме в темите. Искам да си кажа, последното нещо да си го кажа, мамка му, живях този живот на Макс. Елица, само ми разваляш диетата. Имаш ли нещо друго за ядене? Много храна си взела. Винаги, когато съм на диета, Елица решава да се храни. Пред мен. Това е едно пред наркоман да си набиеш там... Дозата, аз не ги разбирам наркотиците.
пък аз съм от по-различно поколение хора. Продължавай да дадеш джанк фотелички. Продължавай. Имам нужда. Каркори ми корема! Може би един круасан на някой, ако му се слиза. Имаш ли меденка? Имам меденка, човек. Често се случва да развалям на Еди с диетите, защото просто той си хапва неконтролируемо. А пък аз си ям, нали, но нормално, като че ли просто не ми се лепи. Пък аз съм гладна, в смисъл като ми се яде, трябва да ям. Не се... Нали, няма шоколад по зъбите. Ама виж, погледни. Имам скули. И аз работя за скула. Цял живот съм на диети, омръзна ми, цял живот омръзна ми. Знаете ли колко мразя от тези хора, които са слаби с преси? И ядат като свине и нищо не им се случва. Мраза ги тези хора. Елица е тя. Аз съм на диета. Това се нарича приятел в нощ да се познава. На наркоман дрога. Това не е много от помощ, като трябва да говоря, защото ми слепва устата. Има палмово масло. Ще сме там в 11:30 вечерта. Моля, да ще успеем да си намерим място. То няма да има фери. Стига да е глупости. Елица, страх ме. Те ни гледат. Те ще ни гледат назидателно, че нямаме семейство. Сещаш ли се? Скъпи приятели, ако харесвате това, което правим в Eddie's Power Production, ще се радваме да ни помогнете, като станете наши спонсори, а ние представяме бранда ви по креативен начин в стил Eddie's Power. Мале, басейн, Елица, то бива, на скъпоташ малко. Мирише много приятно. Като мириш, така бягай. Банковата ни сметка не може да си го позволи. Намерихме си стая, направихме супер дил. Колко пари платихме? 120 евро. 120 евро на нощувка, имаме си басейн, включена закуска, никаква резервация. В последния момент дойдохме. Какво става, Елички, ама? Ние като бяхме с Поли, тази, която ме блокира и преди малко ми гледа сторитата. Как може да отследваш един човек и също време да му гледаш сторитата? Или го отследваш forever и забравяш за съществуването му, или... Еди се обича Поли, но и в същото време имат разни разногласия. Всички обичаме Поли. Значи ми пише: здрасти, пак търси контакт, а в същото време ме е махнал от Инстаграм. Ало? Ало? Що си ме махнал от Инстаграм? Махнала съм те? Да. Не. Махнала си ме. Как съм те махнала, бе? Не ме следваш. Махнала си, викам, ти вече тотално изтрещя. Айде сега да кръставичар краставици. Не бе, сериозно ли съм? Виж как пише по това знаеш какво е станало. Какво? Разчиствах си ония ден нещата и може по грешка, да, ето виж. Може по грешка съм си такова, верно пише по Добре. Оказва се, че Поли е последвал Еди в Инстаграм, а той си мисли, че е било нарочно. Тя твърди, че е било без да иска. Аз викам, че не искаш да общуваш повече с мен, ама по принцип... Ами не, в смисъл по-добре, лай ми го кажи. Чак да ме махаш от Инстаграм. Предиш ли ми се за нещо? Абе, иди се, какво да си се сърди, бе, ти нормален. Аз пак не ти вярвам, но нищо. Аз пак не ти вярвам, че така без да искаш. Ти не си нормален, ти си винаги подвола талека, виж, моля. Сега ще ти бях пуснала това. Да видях да го започнеш малко. Какво си ми беше пуснала? Това дето ми беше излязло, там някой беше споделил от лайфстайл, А, там където изглеждам дебел ли? ти латиш, дет ми викаш да чуя. Ако ма ти сърда нещо, ще побара, ще кажа правилно, че ми не правиш правилно и така. И ако не ми беше звънал, аз защо нямаше да те потърса. Защото смисъл за мен беше супер да ме отпоследваш. Да ме отследвала съм те. Него между другото съм отследвала, ама не било, не съм видяла. Да. Айде. На кръставичар краставици ще продаваш. Поред мен Поли
може и да го е махнала Едис без да иска от Инстаграм. Аз си вярвам, но аз вярвам сляпо повечето пъти на хората и не смятам, че тя има мотив да лъже. Просто била се чистила последователите и без да иска цъкнала Едис Пава. Round 1. Fight! Заминаваме за балканско пътешествие.